Царибродският театър Христо Ботев всяка година участва между окръжния преглед на любителски театри от Сърбия, провеждащ се в Лебане. С удоволствие очакваме представянето на фестивала с последната ни пиеса, каза в радиопредаването от 9:30 Тони Алексов, организатор на културните дейности в културния център. Първо нещо, което ни предстои е състезанието, междуокружно състезание на самодейни театри в Лебане. В понеделник отиваме с пиесата Най-лепша, която е на сръбски език, и там ще се представим на това състезание, което дава право на най-добрия се представил ансамбъл да пътува на републиканското състезание в Кула. Това е първото нещо, което ни очаква. Междуокружният преглед на любителски театри в Лебане започва понеделник и ще продължи до 6 юни. За 5 дни публиката ще има възможност да види 12 пиеси, а последния ден от фестивала журито ще избере най-добрата за тази година. Царибродските актьори в момента приготвят нова пиеса на български език, добави Алексов. Повече от месец и половина-два се работи за нова пиеса, която е на български език, която се казва Целувка, и за която се готвим и вече сме почти сигурни, че през края на юни месец, което не е обикновено за нашия театър, но ще трябва да излезе премиерата на тази пиеса и надявам се публиката да се забавлява, защото това е една комедия, която малко се различава от всичките досега пиеси, които играл театър Христо Ботев, но със сигурност е нещо ново. Режисьорката е Ана Петрова от България, известна българска актриса, която и ден днешен печели награди и като актриса, и като режисьор. Пиесата е нейна, тя е писала пиесата и вече е поставяна на няколко сцени в България, в Турция, сега ето и при нас в Сърбия. Според думите на Алексов, актьорите вече са влезли в ролите си. Новата пиеса е комедия, обработваща теми от ежедневния живот, така че публиката скоро ще има възможност да се наслади, засмее, но и позамисли над видяното в спектакъла, добави Алексов.